Не мога да изкатерим една след нос. Включва го и май записва. Защото Светка тук. Добре, щом Светка е така, поддържа малко записва. Аз се поразместа. Тук съм зад платнотката. Как взимаш, фащаш платното и мен? Да. И носа на лодката съм хванал и гика отдолу. Една тента отгоре, палатка, скални чували и спиме. Е така за клипа можеш да се обърнеш да снимаш към брега, ако има нещо. Добре, чакай да видим, обръщаме се към брега и хващаме фара, примерно. Ама ви сега. Това е нос. Вишката. Маслен нос. Трябва да ми кажеш тук до един час, фара. за да знаем ние какво да правим, защото ние може да пристанем на друго. Пак обръщам към тебе. Специално можеш вече да пристанеш пак от същия бутон. Стоп. Ако не искате...